Здравейте, Алекс, Вие 2000 тук. Днес имам специален гост. Стилян Иванов. Така ми се казва канала. Добре, може да го търсите. И тук сме заедно с DR10. Мисля, че протирам в джобовите, няма едни специални неща. Батерията ми пада просто. Днешното видео. Телепортация. Не толкова сложна тема, която ще ви покажем след секунда. Сега сме тук и сега ще ви демонстрирам. Сега ще се телепортирам на друго място. Ето! Лесна телепортация! О, чакай! Ето за това не бях дошъл тук. Толкова е тъмно, че камерата не ще да снима. Дяро, зайда ти много адско. Ма виж като снимам натам, нищо не става. Клипа ще се съсипи. Камерата ми ди. Моята как се Камерата на Дяро с 10. Моята е леко качествена. Виж как на тебе много не се вижда. Тя ще телепортирам на друго място. Добре, не се телепортирах. Само този път, за да ви кажа. Това не е точно истинска телепортация. Специални ефекти. Съжалявам, ако не ви е харесало. Просто се опитваме да направим интересно видео. Следващото може и да е влог, като всички останали. Или показване на специална Майнкрафт фигурка. И ако ви е харесало видеото, абонирайте се за мен и DR с 10. Ако искате се абонирате и за насам, за да го видите. Специален ни гост днес. Можете да ми харесате видеото. Кажи си пак канала. Стилян Иванов. Можете да се абонирате за него. Можете да се абонирате и за DR с 10. Ето и за мен. Да. И за фотоспир снимката. И до скоро. Приятно прекарване.